Не снимката, видео. Снимам те с видеото. С камерата те снимам. Съгласен ли си? Какво искаш? Искаш папа. Папа искаш. Папа. Кое е папа, бе? Папа искаш. Искаш папа искаш. Какво е папа? Искаш папа. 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 Иска папа. Папа. Не може тука. Там това е тука. Какво е това? Тате, 5 минути говориш и само тук казвай. Кое е, тате? Кое е? Нищо. Място няма, така ли? Остава тук. Това всичкото говори, за да кажеш, че място. За стола ли, бе, тати? Това. За... Това. Тук. Стола ли, бе, тати? И това и там. Долу, горе нещо, като че ли се досетиха, ма. И това е земята. Да. Да. Да, обясни ми. И там, това поле е тук. Това поле е тук. Да. Много интересно. Тук и сади там. Това и сади тук. Кое е това? Това и сади тук. Там. Това. Това да сложи тук. Осади тук и това и там сади. Това и обсади тук. Сериозно? Какво? Какво? Нищо не става сега, не виждаш тебе, като те няма, не мога да те снимам. Я бяга отпреди да те снимам. Папа! Вау, Кажи здравей, кажи здравей. Шах. Чакай, бе. Папа. Какво е това папа, бе? Какво е папа? Пачи. Чакай, че го щупим, чакай. Пачи.
Пачи, иска пачи. Какво иска? Иска да види отзад. Пачи. Иска да види отзад ли? Ето. Папа, тата, пачи къде си? Мини отпред и там е Пати. Пати го няма така. Трябва да минеш отпред, Тати. Тук отзад. Ето, погледни отпред. Погледни отпред. Ето. Сега аз те виждам. Ти сам не можеш да се видиш. Да. Ето, чакай да ти покажа. Ти ще видиш Тати. Сега Тати ще мине отпред и ще ме видиш мене. Видиш ли ме? Ха-ха! Какво има там сега? Тати. Татия. Ето го Пати. Тук тати има там. Тук има Пати. Сега аз виждам Пати, ти виждаш Тати. Тати, пачи. Айде да ходим от татъка, че мама говори с баба.